Здравейте, драги зрители на канала Георги Кулов. Приветствам ви с първия си видеоматериал, в който искам да ви кажа, че реших да създам канал в YouTube, защото процесите, които съществуват в нашия регион Кърджалийския и в нашата страна България, са много динамични и изискват позиция на журналистите. Нашите зрители, нашите читатели вече искат не само лаконичното излагане на новините, но те искат и отделно позицията на журналиста по тези новини. Затова смятам, че има нужда от този канал в медийното пространство, защото ние трябва да бъдем в крак с времето, в крак с младите хора, в крак с интелигентните хора, които търсят не само обективната информация, но и дълбочина при коментирането на процесите.